като Павло, момче квартално, ладно, ти ще се влюбиш в мен брутално. Мамо, виж ме добре, как съм се върнал, момиченце, за теб ще стане скандал. Чиги, малко да поиграем, чиги, малко да се опознаем, стана нощта, задва кръвта, как настръгна твоята кожа без да пускам ръка. Има ли шуми хора от ръка, не искам да ви чуя силно тази вечер. Още можете, дайте. Официално добър вечер до ръка, здравейте, има ли шумни хора на това място? Така. Нещо не сте вечерали, колко е часа? Нещо нямате сила, бе. Това ли е най-шумното място в България? Иска да ви чуя сега. Можело. Иска да ми питам преди да продължим. Има ли големи комари в Тутракан? Не интересувам. Сериозни са. Като дронове, нали? Даже имат изкуствен интелект и флашка. Имат сериозни, да. Ей, сега идем нападна пред България. Аре, газ, започва. Аз казвам, покажи на тия. Отивам някъде, където няма роли, люби, телефони. Аз съм всякъде, където има много хора. Искаш да се пробваш на мен, ай, тут ръка, дайте малко ръцете горе, да. За тебе имам, отивам по-настане. Какво ще ти се стане? Благодаря ми, приятели, благодаря ми за топлото посрещане. Може ли само да разбера... Ай, приятел, това мечок ли е? Какво е? Той е по-голям от тебе тази мечка, бе? Ти си я взел да те пази тебе, мечока, бе. Сега... Как ще го фърля осличето на цапа? Виж какъв е готин син. Сега... Искам да само да разберем днес каква аудитория ме, повече момчета или повече момичета. Чакайте малко сега. Искам само да питам. Има ли силно мъжко присъствие тук, да ви чуя силно? Момчета, ще береме срам, да знаете. Ще видиш то. Давам ти още един шанс. Искам силно изразена мъжка аудитория сега. Добре, готов ли си, батко? Готов ли си? Добре, ай. Имаме ли силно изразена женска аудитория сега? Казах ти, че за нищо не ставаме ние. Само добре, че са момичета да ги има. Тогава едно поздрав. Айде, брави. Започваме от стария Криско, новия Криско, средния Криско. Хекс болен, стрес дулен, бите шумен, държима бурен, как се чувствам? Идеал Петров, кой? Идеал Петров, кой? Идеал Петров, Идеал Петров. Хекс болен, стрес дулен, бите шумен, държима бурен, как се чувствам? Идеал Петров, кой? Идеал Петров, кой? Идеал Петров, Идеал Петров. Красенчета, прикълбой май тапчета. Има ли кебабчета? Спомени моите братчета. Ти не дей да ме чакаш, малко ще се забавя. Днеска му пускам края. Боже ден, ако ще направя, не зная. Утре си е за утре и не зная. Какво ще помня, какво ще забравя. Днеска му пускам края. Не ми се спи, нещо за нас бе да ми моли. Вече лоши жени, добре си пи. Не дей да ме чакаш, папито ми звъни. Нещо за нас бе да ми моли. Вече лоши жени, добре си пи. Цяло всички дами тази вечер ги поздравяваме за 8 март, за 14 февруари. Днеска се почувствайте, все едно е вашия ден, вашия празник. Ай, едно парче, бабе, дай. Ай, брат, газ. Газ. Аре, приятели, готов ли се? Ще пееш ли? Ай.
Дали това любов е или за кошмари? Нашата игра се превърна в цунами. Дали температура, имаме ли пари? Тялото ти всички са го пожелали. Жега е до теб, жега е до теб, жега е до теб. Като лято в Майами, сърцето ти е лед, сърцето ти е лед, сърцето ти е лед. Бейби, като януари, дали сме новобранци или ветерани? Все едно в петка години сме държани. Няма да си ти, ако няма е скандали. Колко пъти казвам, ръцете горе, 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 да. Той са кошмари, нашата игра се превърна в цунами. Дали температура, имаме ли пари? Тялото ти всички са го пожелали. Жега е до теб, жега е до теб, жега е до теб. Като лято в Майами, сърцето ти е лед, сърцето ти е лед, сърцето ти е лед. Бейби, като януари, а ти си бомба, бомба. А жили бом, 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 бом. А ти си бомба, бомба. А жили бом, бом, бом. Не чувам звука ли са шумите, звука ли за урите. Хайде от ръка да ви чувам сега силно. Едно, две, най-доброто тутраканско. Ако си дошъл да ми събреш, като някой ми кажеш, не ми събъркай, ей, за да очи. Ако си дошъл да ми събреш, като някой ми кажеш, не ми събъркай, ей, за да очи. Роден и израснал в Варна, чаках изпорта с Марата Айна. Видях погледите с кашето, ето, звъниш ли? Дава за ето. Късен си довед. Почва с тъмно. Мръсна жега цял ден. Ама и в тутракан голяма жега. Оправяме се за до вечера. Признай си. Але, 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 уя, бебе. Але, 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 уя, бебе. Але, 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 уя, бебе. Але, цяла нощ ми показа колко си лоша. През деня си добра и послушна. Шапка ти свалям, шапка ти свалям, шапка ти свалям. Алелуя, бебе. Ай, дрехи вече, да поздравиме. Бано ми танцува и вече се предава. Шапка ти свалям, шапка ти свалям. Ще ги продаме после хора вече. Запознахме се вчера с тази хубавела. Номера не мина да остане водантела. Удари ма циклона, удари ма хормона. С 300 зора и взех само телефона. Бавно отговаря, за нея ми затваря. С други ли си пиче, на лут ли да се правя? Много хубава, много пава. Няма тя цена, дупева глава. Как така ме вратна, втори клас ме върна. Дадох най-доброто от себе си и плътна. Феноменална, чисти и подрежда. Заедно с мене други мацки заглежда. Цяла нощ ми показа колко си лоша. През деня си добра и послушна. Шапка ти свалям, шапка ти свалям, шапка ти свалям. Алелуя, бебе. Айде за всички. За всички от качалки, да. Едно, две, три. Още от малки смотрите бръмчим. Ако сте чаки няма да вас съжалим. Колки пъска палки има много фърчим. Опаса мъската ми ни трябва грим. И не почваме на плова само като грешим. Ще ги убием. Купи нас от сърцата на главата ще качим. Айде, искам всеки месец да правя поне по 20 бинки. Искам да излизам хубав на всички снимки. Знаеш ли защо не ти пуска да теб? Караш ми няма стане човек. Ко съм я, ко съм пил брат? Твоя работа. Кой съм бил пак? Не дей пипа където не ти е работа. Да не вземе да фанеш она. Беше тъмно, ти беше готова. Но е пуста алкохола. Сега си лова крава еспаньола. Паднах от стола като те видях гола. Владя от устата ти балона. И на прилото са чаткам с флакона. Маската слагам и те изежавам. Съжалявам, а не съжалявам. Малко чаката на стоп, пак рапа е на мода. Опашка пет хубава, моля. Ето цай, вода и газета от коли. За надоли старе късно Гаврова, три реки. Всички едно е. Нали чуша, когато кажа хей, вие казвате хоу. Хей! Хей!
Когато кажа хей, вие казвате дай му. Ей! Ей! Поздравявам велики, благодаря ви, бъдете живи, здрави. Помагайте ми тук. Аз не съм героя, който те предаде боя. Беден бях и гладен, но не тръгнах да се моля. Ти си там някъде и ми липсва страшно много, силен бях. Защото беше с мен, когато бях и горе, и долу, и горе, и горе, и долу. Беше с мен, когато бях и горе, и долу, и горе, и долу, и горе. Хай, всички! Беше с мен, когато бях. Аз не съм героя, който те предаде боя. Беден бях и гладен, но не тръгнах да се моля. Ти си там някъде и ми липсва страшно много, силен бях. Защото беше с мен, когато бях и горе, и долу, и горе, и долу, и горе, и долу. Беше с мен, когато бях и горе, и долу, и горе, и долу, и горе, и долу. Беше с мен, когато бях. Има ли хора, които са горе от ръка? Ръцете горе от ръка, не искам да я видим. Най-шумния град в България тази вечер. Това ли е от ръка? Силно! Горе се заедно, малко по-назад, чак там до люлките. Благодаря ви, поздрави на всички наши приятели. Значи днеска мода е септември, ама води са 32 август. Честито лято, сега започва. Септември ще е много горещо. Ще бъде много хубаво. Аре всички ръце горе, искам да ви видя. Започва. Аре, дай. Горе. Сега готови всички. Горе. Скачай, дай. Горе. За тебе ставам звяр отма, хапя като кобра. И на себе си не мога да помогна. Само аз мога да те правя и доволна. И бясна, и после да те кротна. Беше непознато, беше десперато. На леглото ми гървя като граната. Ти дойде и се вълня като торнадо. Беше микс между пого и балата. Не си способна да седиш самотна. Моята роля беше да те правя мокра. Да не си отровна, не мога да ти смогна. Вкусно тия, дето искам да я бодна. Не питай защо, само здраво се дръж. Меч ти ми носиш, когато сваля те веднъж. Ай съм, както те обичам, ще те отдана. Ако ми попречат, ще ги убия. Дяволите плачат, че те нямат. Питам те за теб, сърцето ми те крия. Давай, ляс, песен, гледай как забрай. Жон, гледай как забрай. Не тебе позвяра, че превърта. Само да видиш, той изгърта. Ръцете горе да видят от ръка тази вечер. Това не е най-силното място в България, не мога да ви разбера. Айва, Вечна си, изгуби си на личен тоби. И дори на кръста да гориш. няма да го признаеш, но греховете си знаеш. Вечна си, колкото 1000 вещици. И светицата се Родиш, част от мен пак ще страда, но ще ти го върне съдбата. Volevo con te avec moi ce soir. Hey, toca, Пане пичука. Айде до ръка, за последно. Ръцете горе. Не стейте надо, айде. Ръката горе. Ръката горе. Благодаря ви, приятели. И последно.
последно, всички заедно. Кажи ми да или не. Вие сте. Кажи ми да или не. Да или не. О, да. Хей. О, хей. Да или не. О, Сега, понеже днеска изпразнувахме колко празника? 24 май, Гергьов ден, Стефанов ден, Иванов ден, Сирни заговези. Искам да направим за финал. Да изпразнувам... Кое? Ще Гергьов ден, Йорданов ден. Искам днеска да изпразнуваме и Нова година. Разбираш ли? Приятели, първи посрещам, значи първи в България, първи в света. Посрещаме 2025 година. Готови ли сте? После някой като ти каже за Нова година, кажеш, ние посрещахме още септември месец. И така, ще направим ли най-дългото хоро от млади хора в Тутракан, както и от по-възрастни, разбира се. Да спазваме традициите. Така че готови ли сте? Искам всички завън да направим най-дългото септемврийско хоро по случай Нова година. Готови ли сте? Хорото започва се 3, 2, 1. Айде, батко! Малката Славка Калчева започва сега. Усили! Айде! Искам да се върти! Най-дългото хоро в Тутракан през септември месец! Честита Нова година! Yes! Ho! Хей! Насале! Говорим ви! Бъдете здрави!